Дирекция Морско дело и рибарство изпълнява функциите на управляващ орган на Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури 2021-2027 година. Тя обезпечава процесите по предоставяне на безвъзмездна финансова помощ от Европейски фонд за морско дело, рибарство и аквакултури. Програмата е разработена в няколко направления: риболовен флот, производство на аквакултура и преработка на продукти от риболов и аквакултура, опазване на околната среда, както и инвестиции в синята икономика чрез подхода воден от общностите местно развитие. Чрез този подход отдолу нагоре, местните хора сами решават как биха искали да развият своята територия. Два от основните приоритета на общата политика на Европейския съюз в областта на рибарството са свързани с устойчив риболов и контрол. Приоритет 1 – инвестира в устойчивия риболов. Подпомагат се инвестиции на борда на риболовните кораби и в рибарски пристанища. Предоставят се компенсации за временно и окончателно преустановяване на риболовните дейности. Осигурява се контрола върху рибарството и събирането на данни и опазването на околната среда. Приоритет 4 е насочен към регулиране на корабния трафик в Черно море и опазване на биоразнообразието. Приоритет 2 от Програмата за морско дело и рибарство е свързан с насърчаване на устойчивите дейности на аквакултурите, преработката и маркетинга им. Основната цел на втори приоритет по програмата е подкрепа на производителите на аквакултури, на преработвателите на продукти от риболов и аквакултури и развитие на пазарите. През новия програмен период приоритетно ще се подкрепят инвестиции в иновации, възобновяеми енергийни източници, дигитализация, намаляване на въглеродния отпечатък. Ще се подкрепя създаването на организации на производителите и плановете, които те ще изпълняват, както и мерки за предлагане на пазара, промотиращи български продукти от риболов и аквакултури.